И до края на нашия живот ние трябва да употребяваме литър и половина вода, защото в нашето тяло се намира само вода, не чай, не кафе, не супа и не мляко, а именно вода с определени свойства и качества. А как точно се използва продуктът Coral Mine? В едно пликче има 10 такива, като чайчета, пакетчета. Той се поставя на обем литър и половина вода и затваря се плътно. След 5 минути водата е готова за употреба. Като най-добрият вариант да бъде поставено в стъклено шише или в стъклена кана, да няма директна слънчева светлина върху това шишенце, но ние нямаме такава възможност, ако не сме вкъщи, така че на бутилка литър и половина ниско минерализирана вода най-добре се поставя такова пакетче и 8 часа тя е активна. Естествено, че остава свойствата и за следващия ден, но намаляват. Всеки път, когато ние отваряме шишето и държим го отворено, летливите иони на отрицателно заредени иони, те се изпаряват и намаляват тези свойства. Така че по-добре е шишенцето да бъде затворено и да се пие на глътки, тогава като капкова инфузия се напълва по най-добрия начин. Особено възрастните, които отдавна не пият по литър и половина вода, уместно да започнат преди всичко с литър, като пият на малки глътки, а не чаша на екс, за да няма претоварване изведнъж на бъбреците. И постепенно да увеличават дозата до литър и половина. Това се касае за хората, които са над 65 годишна възраст и които имат доста здравословни проблеми. За млади хора определено литър и половина даже не е достатъчно и е хубаво да пият поне 2 литра и половина вода на ден. Но литър и половина, ние искаме или не искаме, задължително трябва да отделим с бъбреците, за да функционират всичките органи нормално. Плюс ние отделяме влагата с кожата си, чрез дишането, така че хората би трябвало да си дават сметка, че ако не пият и нарушат този баланс, то организмът ще наруши това равновесие и задължително ще има симптоми, които ще накарат човека да се почувства зле. Обикновено хората не си дават сметка за всичките тези моменти, но ако се намират, например, в пустиня и нямат вода, много лесно и бързо ще разберат за това. За всички, които ще проявят интерес към този удивителен продукт и искат повече да научат за него и искат да го опитат и да го препоръчат на своите близки и познати, могат да се обърнат към нас и да получат повече информация. И аз ви пожелавам да опитате от продукта Coral Mine, да го запознаете с този продукт от вашите близки и познати и ви пожелавам много здраве, много усмивки и от мен добро настроение и бъдете здрави!